Здравейте, казвам се Радослав. Добре дошли в този протокол за болки в рамото. В това видео ще ви покажа 6 най-добри упражнения, които вие може да правите в къщи или в фитнеса, както си пожелаете, за да може да си помогнете с болки в раменете. Преди да започнем е важно да знаете, че тези 6 упражнения са извадени от моя дългогодишен опит в работа с ramена и други зони в тялото. Естествено, тези упражнения не са специфична програма за вас, но според моят опит те могат да бъдат много полезни във всякакви контузии в раменете. Първо имаме две упражнения, с които ще масажираме мускулите, които може би създават напрежение във вашето рамо. Първият мускул е Pectoralis Major, който се намира отпред и покрива доста голяма част от предния гръден кош. Този мускул е важен, понеже по принцип доста хора си мислят, че създава така нареченото дърпане на раменете напред и създава лоша стойка, но не е точно така. Но в същото време е добре да се работи така, по този начин, не само за мъже, но и за жени. Когато става дума за този мускул за масажиране или за трениране, това не се отнася само за мъже. Вторият мускул се намира от задната част и той е антагонистът на пекторалисът, който тук що третирахме, и това е Latissimus dorsi. Както виждате горе вдясно имате анатомична графика, той покрива по-голямата част от гърба ви. Така че е много добре това да се третира. В това видео аз работя по-скоро в горната част на мускула, където той съдържа много напрежение и се опитвам един вид да релаксирам тези фибри на мускулът и да отпусна напрежението, което се насъбира в тях. Както виждате, може да намесите топката малко по-навътре към плешката или по-надолу към таза също така, за да намерите тези точки, които най-много се усещат. След това започваме с нашето упражнение за мобилност. Това е едно от най-добрите упражнения, които може да правите за рамото, понеже изолира всички възможни движения. Имаме вътрешна ротация, външна ротация, имаме екстензия, флексия, абдукция и аддукция, които са 6 движения, които рамото фактически прави. Ластикът, който аз използвам, е възможно най-малкият, който може да намерите. Има ги в Decathlon. Може да си купите такъв ластик и лека по лека да градите към по-тежките ластици, които ще са доста по-голямо предизвикателство, но идеята е първоначално да свикнете с самото движение. След това минаваме към упражнение за стабилност и сила. Първото упражнение е доста добро, понеже изисква от раменете ви да работят заедно, докато дясната ми ръка стабилизира върху пейката, лявата ми мести подовката и с това местене на подовката, тя е към 16 кг, се създава така наречената декомпресия в рамената става. Ако това упражнение е малко по-напреднало за вас, може да поставите коленете си върху кутията или да намерите друг предмет, върху който да работите, което доста ще улесни самото упражнение. Второто упражнение за стабилност изисква само една подовка и пак килограмите тук са 16. Естествено, вие може да работите с килограми, които са ви удобни. Това, което правите е държите ръката си изправена нагоре и въртите подовката по този начин. Целта на това нещо е да работи не само рамото, но и китката, лакета и цялата раменна става. Защото сме говорили преди в нашите видеа колко свързани са тези стави и как те работят заедно. И в повечето случаи, когато хората имат проблеми с едната, тези проблеми минават към другите две и по принцип така работи тялото. Последното упражнение ще таргетира вашата разтегателност или флексабилност. И това, което виждате, са две опции за разтягане на Latissimus мускулът. От дясно виждате момичето, което използва ластик и изометрично разтяга този голям мускул, а отляво виждате друг начин да работите върху флексибилността на този мускул, но използвайки двете ръце едновременно. Правилото, което трябва да приложите тук, е само едно и то е да задържате всяко едно разтягане за минимум 2 минути. Това е много важно, много хора го забравят, много хора се разтягат за по 10-20 секунди, но това няма смисъл. Трябва да дадете на тялото си възможно най-много време, за да свикне с това разтягане и фактически мозъкът да го предаде на мускулите и те да го запомнят. Това е най-лесен начин това да се обясни, така че не забравяйте 2 минутки на разтягане.
Благодаря ви, че гледахте този протокол и се надявам, че ви е помогнал и ще ви помага за в бъдеще. Ако наистина искате да работите с професионалисти и хора, които няма да ви лъжат или да ви държат за 10-20 сесии, слагайки магнити и всякакви други джаджи по вас, само и само да удължат този процес на рехабилитация, значи вие трябва да дойдете в един от нашите кабинети. Долу в описанието може да намерите информация за нашите кабинети, къде се намират, кой работи там и всякаква друга информация, така че ако имате някакви въпроси, винаги може да коментирате под това видео или да се свържете с нас. Отново надявам се, че тази информация ви е била полезна и ще се видим в следващото видео.